Здравейте, с първите за деня новини по света у нас. България за трети път от началото на пандемията е в национална карантина от днес. По-строгите ограничителни мерки влязоха в сила от полунощ и ще важат до края на месеца. Спират се присъствените учебни занятия в училищата, извънкласните занимания, посещенията в детските градини, ясли и занимални. Обучението във висшите училища, езиковите и образователните центрове също ще е само онлайн. Затварят се всички заведения за хранене и развлечения, а в хотелите изхранването на гостите ще става по стаите. Спират работа големите търговски обекти за нехранителни стоки, като за някои услуги се прави изключение. Спират се посещенията в игрални зали и казина, затварят фитнеси, групови занимания, басейни. Спортните събития ще се провеждат без публика. До 31 март затварят кина, музеи, галерии, спират и концертите, забраняват се конгреси, конкурси и изложения. Няма да се допуска провеждането на тържества от частен характер на повече от 15 души. А новите потвърдени случаи на коронавирус са 943, направените тестове са 4410. Това означава, че процентът на заразените остава висок. 21 на 100 от изследваните с COVID-19. Продължава да се повишава броя на приетите в болница. В момента това са 8660 души, от които 690 са в интензивни отделения. Починали от COVID за последното денонощие са 53-ма, излекуваните близо 600. 2358 са поставените ваксини срещу коронавируса в неделя, а общият им брой вече е близо 369 000. И към коронавируса по света. Днес германският премиер Ангела Меркел ще разговаря с лидерите на федералните провинции, като очакванията са частичната карантина в страната да бъде удължена. Освен на редовните доставки, вакцинационните стратегии в европейските държави могат да се забавят и заради липсата на доверие. Според британско проучване, доверието в препарата на AstraZeneca е намаляло след опасенията за безопасността му. Според изследването, проведено между 12 и 18 март в 7 държави, мнозинството от анкетираните в Германия и Франция смята, че имунизацията не е сигурна. Въпреки, че от Европейската агенция по лекарствата увериха, че ваксината на AstraZeneca е безопасна. В интервю за френски телевизионен канал, европейският комисар по вътрешния пазар Тиери Бретон заяви, че Европейският съюз не се нуждае от руската ваксина Спутник V. Според него трябва да се наблегне върху производството и разпространението на вече одобрените ваксини. Двама полицаи са ранени след протести в Бристол. Напрежението ескалира заради законопроект, който ще увеличи правомощията на органите на реда при справяне с мирни демонстрации. Въпреки строгите карантинни мерки, около 1000 души участваха в шествията. Към полицейските кордони, които охраняваха демонстрация, летяха бутилки и камъни. Подпалени са два полицейски автомобила, изпочупани са стъклата на полицейски участък в града. Според министъра на вътрешните работи, случилото се в Бристол е неприемливо. Всички отговорни за сблъсъците в града ще бъдат подведени под отговорност, заявиха от местното полицейско на управление. В Брюксел ще се проведе среща на външните министри на Европейския съюз. Русия и Турция ще бъдат сред основните теми, които дипломатите ще обсъждат. Очаква се да бъде прият и първия пакет от санкции срещу официалните лица, отговорни за преврата в Миянмар. И към пътната обстановка у нас, която е осложнена заради снеговалежите, предупреждават от Агенция Пътна инфраструктура. Временно преминаването на тежкотоварни автомобили над 12 тона през прохода Предел е ограничено поради силен снеговалеж и снегопочистването. Освен това, движението по магистрала Тракия между 209 и 225 км е само по активните ленти в двете посоки заради ремонт. От АПИ предупреждават за реконструкция на електрическите уреди в тунела Витиня в посока Варна. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение. А повече за осложнената обстановка в страната и снеговалежите ще разберете сега от Ева Кикерезова.